Виж болестта си от дъното на чинията, това казват и китайците. И софиянецът Атанас Узунов го знае най-добре. Отличен опит. Успява да свали 70 кг само с начина си на хранене. Покани го при мен. Добро утро и добре дошъл. Добро утро. Благодаря за поканата. Историята му е популярна в социалните мрежи, но вижте кой е, ако не сте чували за него, и продължаваме да си говорим. Атанас Узунов е на 40 години, семеен с едно дете. Химик по образование. Преди 2 години тежи близо 140 кг и има сериозни здравословни проблеми. Днес е с 70 кг по-лек. Отслабва без да спортува активно, като се храни обилно. Ключът е в менюто от храни, богати на естествени мазнини. Виждате, отиваме на крайностите. Първо предлагаме опита на вегани, които са маратонци, които спортуват много активно. Сега пък предлагаме опита на Наско с уговорката, че всеки носи отговорност за себе си и трябва сам да реши дали да следва режима на Наско или който и да било режим. Абсолютно. Да, консултацията с лекар винаги е от полза, така че наистина изборът е ваш. Наско, да започнем от твоята история накратко. Какви здравословни проблеми имаше заради наднорменото тегло преди 2 години и половина, да кажем? Там някъде, да. Букет от болести, които върват заедно с наднорменото тегло, високо кръвно налягане, т.е. хипертоник, преддиабетно, прединфарктно състояние, задушаване, болки в краката, разширени вени, болки в кръста, инжекции през ден. Това на колко? На 35 години? 35. Сериозно. И започна вече трудно заспиване и въобще... Това са колко? 140 кг. 140. Как обърна нещата? Обърнах ги като... Първо трябваше да намеря източници, които търсех преди това. Пробвал съм какво ли не. Да, защото има различни Точно. Както подходи. Всички хора... Вегетарианство, месо, протеини, само на на група храни. Нищо не ставаше, хапчетата се увеличаваха. И за да се спасявам по някакъв начин, трябваше да намеря... реших така за себе си светилата в храненето. Хората постигнали огромни успехи, доказани в света, да се учи от тях. Чел си много. Колко килограма свали през първата година и колко през втората? Първата свалих 30 килограма или 35 някъде. И втората останалите. До с минус 70, колкото си в момента за 2 години и половина. Така, основният принцип, до който си стигнал, четейки толкова много литература, много, да. Изключително основният начин на живот и начин на хранене, защото споменахме вече, че е без активно спортуване. Така, точно така. Хората той човек трудно спортува на тези килограми. То няма спортуване. Хората изтичаха хиляди километри, а в момента е епидемия. 700 пъти се увеличил за 30 години диабет тип 2. Това се е водило старческа болест, в момента има и бебета, и деца. Това от какво? От консерванти, от преработени храни. Разкажи за режима, който ти продължаваш да следваш в по-голямата част от времето. Точно така, да. Храни богати на естествени мазнини. Кои са тези храни? Това са естествено, това е масло, това е месо, това са зеленчуци, това са храните, които няма преработена захар, няма хляб. На първо място без тестени зърнени храни и пълнозърнести. Никакви зърна. Това значи без ориз, абсолютно. Без бобови, абсолютно. Без дори киноа. Киноа от време на време може човек да си позволи. Но тези храни дигат изключително много кръвната захар, изключително много инсулина. И когато свали инсулина, кръвната захар, една част отива в енергия, другата трупа директно тук. Другото, което е нещо, 2 филии пълнозърнен с черен хляб са 6 черни лъжици захар. Нали, защото казват... Като калории, нали? Защото 6 черни лъжици захар, това се превръща в организма. Това се превръща в организма и кръвната захар след час и половина хранене с 2 такива филийки е до небесата. Добре, видяхме обаче едни маратонци, които разбира се са в перфектна форма и те имат нужда от бърза енергия. Те казаха, че се хранят с пълнозърнести храни. Хората получават различни сигнали. Така, за това на къде да вървят, в каква посока.
Това е техен избор. Моето лично мнение и това, което съм чел и видял, е, че тази храна не влияе добре на организма и на здравето на човек. А това, че те го правят, хубаво, но пък човека, който е учил спортистите на хранене, Тим Ноук се казва, той се извини, скъса си книгата и плюс това се е разболял от диабет и се извини за това, че е казвал да седат въглехидрати, зърнени храни и така нататък. Добре, нека да видим сега едно примерно меню, дневно меню, съвсем простичко изглежда то, в една табличка и да го коментираме. Виждаме закуска черно кафе, една чайна лъжичка, кокосово масло, това сигурно ще се види странно на хората. Да. Защо така? Защо да не закусваме? Повечето така За да може по хранене казват, закусвайте, за да задвижите метаболизма на организма и да имате енергия. Метаболизма на организма от друго се задвижва. Метаболизма се задвижва, когато човек гладува, се увеличава с 20%. Ти предлагаш един вид, как го казваше, периодично гладуване. Периодично здравословно гладуване. Тоест вечеря вечерта примерно, и до обяд на следващия ден не до не обяд. ядем Примерно, нищо. да. Кой колкото издържи, но Примерно. повечето хора до другата вечер просто да имат 24 часа. Да, ако могат да издържат. Да с може, повече това е един вода. рестарт, една почивка за абсолютно целия организъм от непрекъснатите хранения, както ни дават съвети по 5-6 пъти на ден, да не говоря какво хранене, все пак трябва малко почивка. Да. Примерно един път седмично да го правим това. Един път, много два вода пъти, и, да. дори 3 пъти. Добре, в останалото време, когато се храним, пак да видим менюто. Закуска от кафе и тази една лъжичка кокосово масло. Звучи им странно. Може би това дава енергия или какво? Това ти дава енергия и е изключително полезно кокосовото масло за целия организъм. И когато изпиеш едно такова кафенце с една лъжичка такова кокосово масло, аз имам приятели, които спортуват и футбол и казват, че просто е неузнаваемо. Да, имаш енергия. Бронирано кафе го Бронирано наричаш. кафе, Моля да. да видим отново таблицата с менюто, защото не сме довършили коментара. Обяда беше салата и пържола, ако не се лъжа. Примерно, Вратна да. пържола. Да, най-добре е вратна, така подробно по-мазничка. За салатата, с какво трябва да бъде овкусена? Има ли някакви специфики? Задължително да е с студено пресован зехтин. Повтарям, студено пресован зехтин Защо в не е тъмно солен? шише. Защо не е солен? Защото олиото е изключително вредно и Химия ли е? Какво е? разбира се, че е химия. Първо е в завода химията, после като ако нещо пържиш с него, да не говоря ако го добавиш пържените картофи. А който обича 2 или 3 лъжички зехтин? Разбира се, и 4 да си сложиш. Може. Ще му увеличи Добре. живота. Защото съм чувала, че това също е много калорично и дигаш калории. Калории има разлика. Калорията от олио и калорията от зехтин е огромна разлика. Вечерята. Какво беше? Салата? Вечерята и яйчица, и салата, и риба, наскарана фурна, каквото човек реши в Или рамките. яйца, или някакъв протеин, пак с салата. Да, но много Какво е важно изключваш? да има... Какво изключваш пак? Казахме тестото. Задължително зърната, тестото, зърнените бобовите, продукти. Да. Всички въглехидрати общо взето, Да. като тук аз правя една грешка, че не броя зеленчуците за въглехидрати, но те те дават. Те дават, да. Наистина, специалистите по балансирано хранене обаче може би ще атакуват, че изключваш от менюто. Това е основна хранителна група въглехидратите. Що си толкова уверен, че това не е опасно? Защото затлъстяването е повсеместно. И е доказано какво се случва. Пак повтарям, с тази храна. Дига се кръвната захар, дига се инсулина, пълнееш и отключваш болестите, които са заключени. Добре, ама има едни въглехидрати, които са с така наречения нисък гликемичен индекс, които не Така. Това е изстрелват в небесата кръвната ти захар и не принуждават Последните изследвания, които жлезата са да изпомпва точно инсулин. за гликемичния индекс, е под 10 е добре. В момента се говори 50, че е добре. Не, под 10. Всичко друго над 10 гликемичен индекс ти изстрелва кръвната захар. Може да е по-бавно, но няма значение. Отново казвам, говорим за режима, който прилага и който показва, че е ефективен. Атанас Узунов, режим с храни богати на естествени мазнини. Разбира Много се. последователи имаш във Фейсбук, Много затова и те и- поканихме, които публикуват снимки преди и след. Хиляди, да. Едва ли не, виждам с по 10 килограма за месец. То не е Така само по-пълните хора килограми. успят да свалят. Хора вече не с диабет, хора не с инсулин,
хора не са с кръвно, хора не са с ревматични проблеми. Добре, а пикочната киселина, която се увеличава при консумацията на месо? Така, ако консумираш месо 10 дена от сутрин до вечер, може да има такъв проблем. Може. Но когато консумираш, особено с естествена мазнина, 3-4 пъти в седмицата, просто да си ядеш месо, както ние сме заложени, ние не сме тревеопасни, ние не сме създадени да пасем. Значи крава, те имат съвсем друг организъм. Ние сме събирачи и ловци. От древни времена. От древни времена. Колко процента даваш на хранене? Когато човек тръгне да отслабва, колко процента даваш на храненето, колко процента даваш на движението, като определящ фактор за отслабване? 80% е храна. Важна е 80% начинът ти на хранене и 20% е важно да имаш някаква двигателна активност. Абсолютно. Това го казват всички, които идват тук, специалисти по хранене и по спорт. Все пак обаче леките упражнения са препоръчителни, макар че хората с големи килограми не могат да спортуват активно. Дай да им предложим 3 упражнения, с които могат да започват деня си без да се натоварят много. Да покажа. Да, и аз ще стана, за да съм солидарна. Добре. Примерно, когато човек е с много килограми, той няма физическата възможност да прави нещо, което, и не е нужно да се натоварва. Примерно, един клек, обаче, нали, когато човек е пълен, трябва да пази кръста задължително, защото тежината може да направи проблем. Примерно, нещо от рода на това. И дори да не може додолу първоначално. Разбира се, просто нещо леко, което да го тонизира за началото на деня. Да. Друго какво би препоръчал? Примерно коремни преси. Когато може, дори да си по-пълен, можеш да ги правиш по някакъв начин. Съвсем малко, съвсем леко. Значи много е важно при клека, дори то се вижда, че е едно и също, но по принцип много е важно ръцете, когато са ти така, когато са ти така. Клековете, по принцип, крака, кръст са много важни. Да. За раздвижване, просто за тонус. Благодаря. Много полезен и беше. Надявам се, че сме обогатили културата на нашите зрители. Пак казвам, представихме ви режима на Атанас Узунов, който е изключително почти 100% от храни, богати на естествени мазнини. Да, и повечко. Обаче отговорността си е ваша. Вие решавате дали да го следвате.